Здравейте, господин Ангелов. Бихте ли се представили за нашето интервю? Да, бих. Ангел се казвам. Преподавател в професионална гимназия по селско стопанство Никола Пушкаров, град Попово. От колко години, господин Ангелов, сте преподавател в гимназията? Скромничко, четвърта година. А по какви специални предмети преподавате? Главно в професионално направление растениевъдство и животновъдство, като основно дигитализация в земеделието, устройство на тракторите и автомобилите, техническо чертание. Какви нови методи в обучението използвате при преподаването си на тези предмети? Разбира се, това, което напоследък най-често се използва, мултимедийни устройства, компютъри повечко, като за мен най-добрият метод е директната обвързаност на теорията с практиката. Това е и с реални примери от реалната работна среда. Смятате ли, господин Ангелов, че интелигентното земеделие променя съдържанието на учебните програми, по които обучавате учениците си? Неизбежно е. Със сигурност го променя, но първо да уточним какво е интелигентно земеделие. Хубав въпрос. Ако някой не е запознат. Интелигентното земеделие, за да се зароди, са минали доста години и то е свързано с натрупания практически опит на земеделците. Тоест, идеята е цялостно анализиране на техния опит през годините, за да се достигне до изводи какво е както трябва, какво не е. И идеята вече на така нареченото цифрово или дигитално земеделие е всички резултати от тези опити да бъдат обединени в бази данни, които да са в основата на мобилните приложения на всички съветници в помощ на земеделците. Какви са новите предизвикателства при въвеждане на дигиталните технологии в обучението? Какви проблеми могат да възникнат или трудности? По-скоро не проблем, е предизвикателства. Основно е набавянето на техника. Защото за да го опознаем напълно това нещо, трябва да разполагаме с необходимата техника. Независимо дали човек е земеделец или го изучава, както нас преподава, трябва да имаме досег директно до техниката, което на първо място е свързано финансово като цяло с финансите. Също така с обучение на дали персонал, дали ученици, пак зависи от средата, в която се използва, защото доста на високо ниво трябва да бъде квалифициран персонал. Вие какви техники нови дигитални използвате или устройства при обучението на учениците? При обучението основно използваме нашия симулатор на радионавигационна система в тракторите, като разполагаме и с такива системи в самите трактори. Просто симулатора подготвя учениците до определено ниво, за да им е по-лесно, когато се качат в реални условия вече на полето. Достатъчно ли са подготвени учениците за работа с дронове, сензори, GPS системи и различни софтуери за управление? Как смятате? Дроновете те първа навлизат, така че дроновете сега ги опознаваме, но смея да кажа, че им е интересно, понеже е нещо ново и различно и имат желание да го изучат. Какви умения за бъдещите специалисти трябва да притежават специалисти в областта на селското стопанство според вас? Точно тези дигитални умения, но подплатени също с умения за комуникация, за работа в екип, защото доста от нещата са свързани едно с друго. Добре, благодаря ви. Как според вас успявате да мотивирате учениците си за работа с интелигентни практики, иновации и устойчиви практики?
Аз мисля, че мотивацията идва точно с обвързването на така наречената суха теория, защото когато е само на теория, нали, правилно всеки би казал суха теория, обвързването на тази теория на момента с практически пример и не само, нали, нагледност, нагледните средства, повишава интереса им и вече когато те колегите, но и лично аз опитвам да ги накарам да си замислят, да си направят извод колко е значимо това, което правят и когато успеят да си направят този извод, те вече усещат, усещат, че има нужда от тази професия, от тези техни умения. А в предметите, които вие преподавате, остава ли време, възникнали ли са въпроси, свързани с настоящите климатични проблеми, които наблюдава всеки един от нас? Разбира се. Влиянието им върху селското стопанство. Да, понеже аз много обичам това да го засягаме в самото устройство на трактор и автомобил, тъй като засягаме въпроса за разработването на новите поколения двигатели. И когато изучаваме самите параметри на един двигател, например, винаги им казвам, че когато говорим за повишена ефективност на двигателя, за понижен разход на гориво, и обичам да им казвам, че разхода на гориво не само ни спестява пари, не само е икономически полезен, но спестява и замърсяване. Точно за, нали, и тук вкарваме темата за така наречения въглероден отпечатък. Така на глобално ниво вече ще... Помогнем на природата да се приспособи. Всеки като опази по-малко, а то е точно това е въглероден отпечатък, замърсяването общо, което дадена организация, фирма, човек влияе изцяло върху природата и селското стопанство. Как са обвързани нещата със сигурност? При разговора с учениците си, вие предлагате ли различни алтернативи за адаптация на селското стопанство към новите климатични промени? Ами коментираме темата. Пак опираме до там, че за да го осъзнаят, трябва да им се даде точен пример с двата варианта. И едното и другото. И когато се направи една съпоставка, вече с съответните изводи и данни, защото аз лично обичам да им давам да търсят и данни. И когато ги намерят, разделям ги на групи, да анализират, да речем, две ситуации, да извлечем от този анализ плюсове и минуси, така изводите остават запомнени. За да бъде преподаването ви ефективно, какви нужди имате от допълнителни ресурси, като например обучения, техники? Ами, сега ние постоянно трябва да се обучаваме, това е неизбежно, тъй като нещата се менят образно казано с дни. Тук всеки ден излиза нещо ново, нещо различно и това е също така за нас предизвикателство, защото ние трябва да се адаптираме към промените и да се учим. Аз това казвам на учениците, че се учим и ние. Ние също за някои неща, които навлизат, няма как да сме подготвени и се подготвяме преди тях, за да може да предадем това знание на тях. Така че обучения, може би материално. Това също, че когато въведем нещо ново, е хубаво да сме материално подготвени, за да могат и те да го видят. Техниката да бъде подсигурена. Защото много от нещата, ако не се изпрактикуват, са по-трудни за разбиране. И във връзка с цялостната си подготовка и предметите, които преподавате, смятате ли, че трябва да се направят промени в учебните програми във връзка с тази дигитализация и интелигентно земеделие на специалностите от направление растениевъдство и животновъдство и механизация? Ами, те промените мога да кажа, че са започнали и те също така се изменят, както и самите обстоятелства. Може би и мисленето, трябва да се постараем да си променим мисленето, да осъзнаем, че това ни трябва. Това е основната промяна. Че е съществено това да се обработва земята и да се пази природата.
Благодаря ви, господин Ангелов, за интервюто, за компетентните отговори на въпросите. Се надяваме, че за бъдеще ще бъдете така се отдаен към обучението на младото поколение специалисти. Благодаря, се надявам се учениците да им е интересно и това е. Благодаря.